Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази броица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Малко червено гадно педо, монстър за теб съм! Идвам! Чакай, че трябва да хода да се смаля. Те са на свобода след 3, 2, 1. Ей, сега стана много лошо. Ще ми скачеш. Бети умря! Какво ти е виновно на Бети? Ми скачеш. Ава се. Да. Трябва да ти припомня един човек. Кой? Къде ще ходите, бе? Къде ще ходите, малки момиченца? Турбо. Това от теб звучи грешно. Абсолютно съм съгласен. Чай се, аз съм на 20, мога да казвам такива неща, ти си не на 43. Не, сега, след като Турбо го казвам. Това значи, че и малките момчета са заплашени, нали? Малките стичета са заплашени. Той е как дойде отзад? Моля те, моля те, моля те. Yes! Ей, сега ще ви унищожа! Всички до един! Бягай! Елате ми! Я да видиме кой се крие тук. Има ли някой? Не, няма. Добре. Ще дебна. Дали да се покажа? Или да изчакам да дойдат първо? Моля ти се! Здравей, Турбо! Изненада! Стафанарът ме следва, човек, махни се от... О, монстър, ела тука! Писна ми този с... Така! Остави малкия стич за мен! Остави малкият стич за мен! Добре, той май ме прескочи. Чакай! Прескочи едното, не и другото педо. Бате, смута, не мога. Ела тука, момиче! Мъртва си! Бате, няма да игра. Василе, уби ме само защото имаш един стич, който го гонеше педото и той нарочно следваше човек. Опа, стичи! Ела! Стичи малко! Стичи! Айде! Загина! А това момиче, какво си мислиш, че прави, бе? Какво си мислиш, че правиш, ей? Лисица! Няма да ме измамиш! Съжалявам! Ще скачаш ли? Добре, и аз идвам. Айде! Какво? Ще ме въртиш? Ще ме разиграваш? Но до кога? Мале, има 5 на едно място, които няма къде чакай, да казат. Чакай! Хайде бе, няма ли да ти свърши стамината най-накрая? Може да се купува он... Човек! Стамина, човек, да, този го гони от толкова време и... как му върза? Как му върза? Айде! Умря най-накрая! Опа! Убих момиче без да искам. Още едно момиче. Чакай! Космическата мишка отива на там! Давай! Къде падат? Ето тука, човек! Гледай за как ще ги изям! Всичките на зеленото, точно там кемпи. Ах, ма си. Точно там кемпи, те сега ще дойдат всички. Ето ги! Измряха ли? Всичките, да. Той всъщност в позиция да го прескочи педото, не да го... да бяга назад. Сега ще видим кой ще прескочи. Има само 40 секунди и е само един. Ето го! Джордж! Аз ще те убия! Ела, малък Джордж! Ела! Ах, ти гадина малка! Ще те настигна! Покемон малък! Йес! Убих го! Педо бе разпечели! Ако дойда насам, какво има? Я да видим някакъв тунел. О, драконче! Няма да го пипам, защото ме страх да не ме убие. Чакай малко! Гони ме някаква гад тука! С косми, мечешка, разкари се! Моля ти се! Още ли ме гониш? Да, ох, падна! И аз паднах! Ужас! Що за провал съм? Не! Човек идва! Той идва! Падна отново! Двете мечки! Дяволи мръсни! Къш! Ще ме напълните с бълхи! Ей! Хора, не знам на къде да бягам. Ето насам. Хайде, моля ви се, спрете да ме гоните. Коя е тая врата? Да! Аз бях там до сега. Аз бях до... Кой е това? Кой е това? Не скочих до там! Вой! Лошо! Газ! Там няма къде да се ходи. Дали? Ма, видяте ли? Къш, гадна мечка! Не! Турбо, моля те! Ще направя каквото искаш! Ще те обичам цял живот! Само му остави! Защо не зави? Той пада! О, йес!
Аз съм паднал, обаче другия не е. Другия не е след него, така че ха-ха. Така? Но, ти си много зле. Василе! Тихо! Тихо! Не! Монстър е, ти си гадна пухкава топка. Чакай, виж. О! Още по-голяма пухкава топка! Човек, това е толкова забавно да ти гледам кръченцата как мръдкат. Ето така. Така не се вижда купчето от тебе, когато клекнеш. Уоу! Изяде го! Свиня мръсна! Лад, човек, тук, не се виждаш. Тук не се виждаш. Отгоре се вижда. Кой ще го види отгоре, човек? Той е толкова малък и дремен. Стой, стой! Перото идва, стой, не мърдай! Турбо, стой! Да видим дали прикритието ще работи. Така. Скача. Нищо не подозира. Гони друго момиче. Това момиче... Май ще му се изплъзне. Да. А точно над теб прескочите. Да. И според мен е невъзможно, когато си толкова малък да те види тук. Турбо, ти на твоето място ли си? Чай, сега ще видя, Идвам ти на гости, въгъла ли си? Да. Ете, здравей! Човек! Абсолютно никога перото няма да те намери. То абсолютно нищо не се вижда. Не се вижда, нали? Да. Ако не гледа точно към тебе, никакъв шанс да те види. А едва ли ще гледа точно натам. Педи, здравей! Ела тука. Така, добре. Погна ме. Тръгвам да бягам. Идва ли зад мен? Да, идвам. Окей. Мушкам се в този тунел, изключвам си фенера. Тук мога да си го тролвам вече. Опала. Ето го, идва. Здравей, Педончо. Ще тръгнеш ли след мен? Да, точно така ще тръгне. Да видим. Пак насам. Бързо, бързо, бързо. Знаеш какво? Мисля да се скрия при Турбо и да видя дали ще ме види. Така. Чакай. Ето го. Стой, стой. Ме чока, Така, оп. Турбо, идвам, идвам. Така, клякам. А, прескочи. Ма той този не си. Някакъв, ни издава с името си. Не, не. Аз се махам от тук. Ужас. Прескочи ми. Ужас. Не, бягай. Бягай. Касотупка, Оф. Малко се прецаках. Накъде да тръгна, Педунчо идва. Ще успея ли да направя този скок? Хайде, моля ти се! Добре, направих го. Идвам насам. Не го направи, аз обаче паднах надолу. Не го направи още един път. И аз съм вече доста далеч от него. Прекрасно. Вече няколко пъти го пред... Не бе, сериозно ни го довлече на тука, бе, приятел, бе! Това е друго педо. Трябваше да спреш и да се обърниш, човек. Чакай! Завърти си, тук прескочи. Прескочи го! Ма тъпли си. Мале как те запи човек като пирон си. Нямаше как да реагирам толкова бързо, плюс че той изкочи. О, съм... човек! Тук има ракбургер! Ой! Къде си? Долу! Къде долу? Чакай! Тук има педо! Мале, ако педото ме набара тук, ще ме разнищи. Къде си? Долу! Къде долу? Аз съм там. Чакай, в кой кораб си? Този отвън или... Под трак. Не, вътре ти говоря, долу. Не гледах назад и ме изгърби, Василе ще те убия! Аз какво съм видомен, че те изгърбил? Добре, че друго не те е направил. Човек, не мога да оселя, защото ме караш да хора при тебе. Ти толкова ли не мога да ме намериш? Аз да те търси, чай да разгледаме. Тук има бургер, искаш ли бургерче? Ще го хвърля през вентилацията. Ето така си скрит напълно. Я да видя. Ще се направя, седнал съм педото и влизам. Чакай. Ще видя дали мога да те... Не се виждаш, ама въобще. О, аз така виждам и хората отвън. Здравейте, хора! Перото е тук! Видях го! Да, тук е, провери и си тръгна. Ох, обаче, тези много бъгват. Букета за теб, Василе. О-оу, имаме проблем. Рип стич. Чакай! Добре, мръднах. Качи се върху това лилавото. Върху това лилаво, бе? Това? Ето на мен ми е лилаво всичко тук, така че... Това е рафт, не мога да скача... Човек! Влязох в рафта! Чакай!
А ще те види и ще те размаже. Виж ме! Ужас! До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!